И така, здравейте, прекрасни души! Здравейте, прекрасни души! Много се радвам отново, че сме заедно, че продължавате да подкрепяте канала със своите коментари, със своите лайкове, със своите харесвания. Благодаря на тези, които се свързаха с мен за лични четения. Много ме радвате, искрено. Благодаря ви за подкрепата и благодаря за всичко. Благодаря ви, че сте тук. Бъдете благословени. И сега, днес много интересна тема. Продължаваме. Темата е: кой има послание за теб? Кой има послание за теб? И така, какви карти ни се паднаха? Паш Пентакли, изправена. Шестица мечове, изправена. И Отшелника, изправена. Много интересна енергия. Паш Пентакли, това е един човек, който е, може би, по-млад от вас на години, или е човек, който е емоционално по-свит, по-неопитен. Вътрешно той има някаква надежда за желание за изграждане на нещо по-стабилно, нещо по-реално. Този човек си мисли за вас. Той си мисли за вас, може да ви наблюдава отстрани, може дори да почувства, да проучва или да чака подходящ момент да се появи, за да може да се разкрие пред вас. Има друг вариант при някои. При едни това е бивш партньор, който все още не ви е забравил, по-млад от вас, който в момента сте разделени. Другия вариант е: това е човек, който е нов ухажор, който още не се е разкрил напълно. Така че два сценария има. Човек от миналото или нов човек. Така. Има разстояние тук между вас. Извинявам се. Има разстояние, има раздяла. Някакво раздяла на сърцата. Имало любовна история с много емоционално силно съдържание, но се е получило физическо отдалечаване. Вариантът е бивш партньор, с когото сте имали раздяла. Човек, който е напуснал, защото връзката за него е станала твърде трудна. Или говорим за несъществуваща връзка, ако вие сте били, имали сте чувства там, но не е било времето. Посланието тук какво би казало посланието? Би казало специално за човек от миналото, който иска да ви каже: аз все още мисля за теб, но сега съм далеч и нещата трябва да озреят. Така че този човек чака подходящия момент, за да... той очаква шанс. Той очаква нов шанс от вас. Очаква разговор. Той се готви за това дълго време. неговото отдалечаване го е накарало
да се замисли, да мисли дълго време относно как да постъпи, защото вие все още сте в неговата глава, в неговото сърце, в неговата душа. Този човек ви обича, но не го показва. Той е затворен, интровертен и някак си преживява нещата в самота, в тишина. Излиза ми вариант също, че вие може да сте тази, която се е оттеглила временно от романтични връзки, търсейки яснота и покой. Така че възможно също и да сте вие. Пак излизат два варианта. При едните ще е партньор, който е затворен и в тишина иска да остане сам, за да може да мисли за нещата, да преосмисли чувствата си. Другия вариант е, вие сте се отдръпнали, за някой казвам, нали? Вие сте се отдръпнали, като искате да намерите отговор на въпросите. Някакви въпроси си имате, които се задавате. Така че това евентуално, ако е бивш, това е човек, който все още не е готов да се върне, но той носи чувства, носи мъдрост и носи осъзнаване този човек. Пак да кажа, че гледанията са общи тук и няма да резонира на всички до един. Ще резонира за определени хора, на тези, които специално трябва да чуят отговори и са на вибрациите с картите, значи това е за тях. Този отговор и това четене е за тях. За по-дълбоки анализи може да се свържете с мен на Viber и на WhatsApp. Има моите координати в описанието на видеото. Така, продължаваме. Този човек е искрен в душата си. Той е човек, който носи това искрено послание. Той може да се отдалечил. Шестица мечове. Той може да се отдалечил, но той все още пази светлината от тази връзка в себе си. Той още носи светлината. Този човек може би се отказал временно, но не ви е забравил. Защото той в момента е в процес на емоционално изчистване, израстване, осъзнаване на чувствата. Любовта тук не е приключила напълно, просто се намира в етап на мълчание, някаква трансформация вътрешна от страната, на която се е отдалечила. Тази страна, която се е отдалечила. Сега. Всъщност, кой има послание тук? Да обобщим. Някой, който е бил с вас и ви е обичал, но по някакви причини се е оттеглял. Може да е човек, с когото сте имали много силна връзка, но не е бил точния момент или поради страх, поради някакви външни обстоятелства се е наложил да се отдръпне. Тоест нещата са останали някакси като недовършени, недоизказани тук. И той иска да каже: още те усещам. Аз работя върху себе си и понякога любовта има нужда от тишина, за да озрее. Послание от душата му. За жената, евентуално, ако вие сте тази, която се оттеглила, т.е. вие сте усещали, че имате нужда да се оттеглите, за да може да излекувате сърцето си.
Това е всъщност правилно решение, правилен етап. За тези, които казах другия вариант, че може съвсем нов човек да се появи в живота им, пажът означава също ново начало. За тези, които примерно, да кажем, имат някакъв ухажор, но те не знаят за неговото съществуване. Това е човек, който или е в тяхна среда, се движи, но те не знаят за него още. Или е човек, който от Фейсбук се познават те заедно. И той ви следи, ви наблюдава и ви харесва отдавна, но не смее да направи крачка. Тоест този човек е нов. И тук това, че той мълчи, не означава, че е безразличен. Сега, може да изтегнем карти. Примерно, за варианта, че това е човек от миналото. Защото това е най-много като цяло резонира, да кажем 80% става въпрос за човек от миналото, 20% оставаме за евентуално за вариант за поява на нов човек, който таен обожател, таен ухажор. Така че ще погледнем сега и ще зададем въпрос на картите: ще се върне ли този човек от миналото? Това ще е интересно. Ще се върне ли този човек от миналото? Който е от миналото? Ще се върне ли? И така да погледнем картите. Имаме осмица жезли, обърната. Кралица пентакли, изправена. И шестица жезли, изправена. Така, какво евентуално може да се каже по тази подредба? Имаме обърната първа карта, осмица жезли. Значи, ако тя беше изправена позиция, тук можеше да се говори за бързо движение, за някакво много близко съобщение, което щеше да дойде много скоро. Бърза промяна, но обърнато показва забавяне, показва блокиране на комуникация, показва липса на яснота и възможно е човека да иска да дойде, но нещо го задържа. Някакъв страх или евентуално някакви външни обстоятелства, защото в него има вътрешно объркване. Има, между другото, липса на синхрон тук между вас в момента, защото вие не сте на една и съща чистота и двамата в момента. Може картата да показва също, нали, че това може да е съобщение или контакт, който е отложен или в момента просто се задържа. Кралица пентакли изправена. Жена, която е стабилна, грижовна. Жена, която цени себе си. В любовта тя търси истинска, сигурно изряла връзка. Тоест тази жена няма да се задоволи с трохи. Тук има два варианта.
Отдръпването на този човек може да се получило заради друга жена, с която по някакъв начин той е свързан финансово, като 1% отдавам на това, че финансово го издържа тя. Тя е тази, която е добре с парите, тя е силната във връзката и в момента по някакъв начин го подкрепя този човек. Вашия човек от миналото. Тоест, той е с силна жена, която с финансите е доста добре. Другия вариант, който е по-разпространение, защото това казах, може би 1%, 2%, излиза като ситуация. Затова казвам, че когато се появят няколко ситуации, това е много добре, защото вече тук може да резонира на повече хора. Но в другата ситуация, това сте вие в този прочит и вие излизате като жена, която заслужава любов, заслужава завръщане, но не е готова да преследва, а по-скоро да приеме достоинство, да приеме с достоинство. Т.е. вие не сте от жена, която ще тича след мъжа, но ако той се върне, вие ще го приемете и ще обсъдите нещата и така, защото вие знаете какво искате, вие сте мъдра. Така че, ако той се върне при вас, този път ще трябва да е с нещо истинско. Това е, което вие си мислите. Тоест не с някакви трохи, с някакви обещания, а този път той, ако иска да се върне, трябва да е с нещо наистина истинско. Имаме много силна карта за признание, за успехи. Картата шестица жезли, изправена. Успех, признание. Значи, тук показва желание. Този човек иска да бъде признат от вас, този мъж. Той, за да дойде към вас, не като молител, а като герой. Затова той има нужда от вашето признание. Тоест, не да дойде да се моли, а иска така да направи нещата, че вие да погледнете на него като съвсем друг човек, като герой. Така че той ще иска да ви почисли по някакъв начин, за да може да се докаже, че той е достоен за вас. Има желание да се върне, определено, но по начин, по който да не изглежда слаб и губещ в случая. Защото този човек, той си има гордост. И има си его, доста силно его, което точно тези две неща го задържат в момента на връщане. Но в дълбочина той иска това да се случи, но иска да се случи по успешен начин и да е някакси достойно и за него. Какво бихме казали за комбинацията тук между тези две карти? Много ясно показват какво той вижда във вас. Той вижда във вас стабилност, която му липсва. Той не се чувства в момента, тъй като карта е обърната, той не се чувства за момента достоен и готов за вас. Вие сте във вече по-висока вибрация от него. Не на чакаща, не на гонища, а просто на спокойно приемаща. И това го кара да мисли повече. Защото вие не чичите след него, не го преследвате с SMS-и. Вие сте оставили нещата и това нещо го кара да мисли повече, че вие доста сте силна, знаете какво искате и едва ли не сте си самодостатъчна. Шестица жезли. Тук имаме обърнатата карта и шестица жезли. Завръщането не е отхвърлено, то просто за момента е отложено. Защото той иска да дойде. Шестица жезли показва това, но
подходящ момент, когато може да се чувства успешен и силен. Обърнатите карти, осмица не е готов още за тази стъпка. Така че той иска, пак се потвърждава картата в комбинация с осмица обърната, че той иска, но чака подходящия момент. И той точно това гледахме по-напред, че той минава отшелника, той минава през трансформация, т.е. той работи върху себе си, прави някакви неща, за да може да излезе като герой, да се върне като герой във вашите очи. Сега това пак говорим за връзки, които имат шанс двойката да се събере. Не говорим за връзки, които са разделени, там вече мъжът си отишъл или така. Тук дори 1%, който казах, дори да е с жена, която е нали, тя в момента го издържа, това не му носи никак щастие и любов, в никакъв случай. Той е нещастен. Той се чувства като почехал, защото тази жена, тя след като го издържа, тя си има нейните правила, които на него не са му изгодни. И затова той мисли за завръщане към вас. Защото при вас той се чувства мъж, при вас той се чувства стабилен. Но това казваме е минимален процент. Всичкото друго, което казах преди, нали, е вибрационно касае точно ситуацията както е. Сега има, както казахме, той, ако се случи срещата вече, той се върне, това ще бъде вече среща между двама зрели хора, две зрели личности. Вие сте зряла, той също достигнал тази зрялост. И той ще се завърне с посланието: аз вече съм достоен за теб. Така че той ще се върне и знае, че и ще очаква с желание да бъде приет от вас с уважение. На въпроса да видим дали той по принцип ще се върне като цяло. Да, има тук реална възможност наистина този човек да се върне. Но това няма да се случи веднага. В момента връзката е в пауза заради осмица жезли обърната. Както казахме, ако беше изправена, нещата щяха да се случат много бързо. Веднага пътешествие, говорим до може би до седмици. Щяхте да получите насока, отговор и въобще посланието и срещата да се състои. Но тук ще има забавене поради обърнати жезли. Така че вие сте в позиция силна в момента. Много добре стоите в силна позиция. Той е този, който има вътрешен стремеж към вас, но и нужда да изглежда победител. Така че единствено го спират няколко неща. Страх да не изглежда слаб, тъй като може би той е бил слаб и може би някъде е стала на въпрос, нали, че имате очаквания към него да се държи като зрял човек, да реагира и да мисли по-зряло. Може би се чувства финансово неготов, може би се чувства емоционално неготов, може би се чувства социално неготов, но той очаква подходящия момент, който за съжаление той сам не знае кога ще, защото той е в процес на трансформация, както казахме. Какъв съвет дават картите, както винаги? Аз много обичам да завършвам с съвети. Съвета на картите за вас: да не спирате живота си. Останете си в тази енергия на кралицата, грижовна към себе си, стабилна. Нека силата е във вас. Ако той се върне, ще го направи по-силен. Вие просто си поддържате вашата вибрация на лична стойност, която в момента имате, на себеуважение. И междувременно бъдете отворена и към нова любов. Към нова любов, ако стига тя да, разбира се, зряла и балансирана.
Защото тук се паднаха на моменти, че ето, пажа, нали? Че може да дойде нов човек, нова любов. Това е минимален процент, но той също излезе като вариант. Последно да хвърлиме карти, последно да теглиме карти, да видим какво евентуално би ускорило неговото завръщане. Да видим. Какво би ускорило неговото завръщане? Излезаха много подкрепящи на каквото казахме преди карти. И сега ще ви ги покажа. Крал на пентаклите, обърната. Ще обърна, за да може да видите по-добре. Пак ще се сложим обърната, за да не се бъркаме. Излезе също двойка жезли. И излезе четворка чаши. Крал пентакли обърнат. Този човек, той не се чувства финансово стабилен за момента. Тоест, той не е крал на парите си. Той не е силен. Той не е в момента в позиция такава, че да може да застане пред вас и да каже: аз съм човека, който, нали, и финансово съм стабилен, емоционално и вече всичко при мен е наред. И защото при този мъж е много важно да е финансово стабилен. Но изглежда за момента той не се чувства стабилен. Няма контрол над живота си в материален и в социален аспект. Това е проблем. Сега, евентуално той си има някакви финансови проблеми, този човек. Или поради това, че той няма достатъчно финанси, заради финансовите проблеми, той естествено няма и самочувствие и позиция в обществото. Вътрешното му усещане е, че аз не съм достатъчно добър. Беше обърната. Така че неговия фокус е прекалено фокусиран върху сигурността, но тя в момента не присъства в неговия живот. Може да имаме тук его проблеми, свързани с мъжествения статус, пак говорим за контрол. Също е вариант его проблема, нали? Но да, изглежда, че този човек наистина има финансови проблеми. За да се ускори това завръщане, той трябва да се възстанови. Трябва да се възстанови усещането за стойност и за сигурност. Така че той наистина би се върнал по-бързо, ако почувства, че може да предложи нещо реално на вас, да ви предложи нещо, а не да се чувства по-ниш. Двойка жезли. Тук трябва да се вземе решение. Той мисли за вземане на решение, стратегическо планиране, поглед в бъдещето. Човек, който стои, както виждаме, държи жезъл, два жезла и гледа към хоризонта. Той мисли за нова посока, но още не е направил първата крачка. Значи той обмисля за връщане. Възможно е вече да се колебае между две възможности. Значи да се завърне при вас или да остане в сегашния си живот. Тук говорим вече за ония процент с онази жена с финансите. Има леко колебание, дали да остане с нея, но повечето процент
по-големия процент искам да кажа, тегли към вас. Тегли да се завърне при вас. Сега тук въпросът не е дали той иска. Той, че иска. Това е ясно. Въпросът е дали той ще се пристраши да действа. Защото може да се появи един вид в кавички ускорител, някой или нещо някакси да му даде импулс, вдъхновение, някакъв съвет с приятел, да му каже, да му се даде знак, че пътя към вас, завръщането към вас всъщност е правилният път. Четворка чаши. Разбира се, тази карта е класическата карта на емоциите, на апатията, усещане на празнота. Просто той в момента е в някаква дупка, да ви кажа, емоционална и финансова. Този човек не вижда шанс пред себе си, защото в момента се е фокусирал върху това, което е загубил. Той се фокусира върху това, което му липсва. Но ако погледне с други очи, ще може да види новата чаша, т.е. чашата, която е пред него пълна, т.е. завръщането към вас. Неговото завръщане може да се, как да кажем, може да се ускори, ако той се пробуди емоционално. Той осъзнава какво е загубил, но ако той разбере, че все още има шанс и се пробуди и действа, това нещо ще ускори нещата. Сега, когато почувства, че е достатъчно силен, той работи по въпроса и се почувства напълно достоен, тогава той ще направи тази крачка. Но усещането понякога, двойка жезли, поради натиск на някакви събития, което той ще трябва да вземе избор, поради натиск на някакво събитие, поради натиск на някакви мисли, поради натиск на някакво вътрешно усещане. И това може да бъде усещането, че той ви губи завинаги, или новини за вас, че вие сте продължили напред, или осъзнаването, че времето си върви и той няма време, времето минава, това нещо може да го подтикне. Какво конкретно бихме казали, че би ускорило неговото завръщане? Да види, че вие живеете добре без него, това нещо би го подтикнало. Да почувства себе си като мъж отново, достоен, силен, желан, и може да бъде подбутнат от реалността, външно събитие, вашия нов живот, някаква друга връзка, нещо евентуално може да го подбутне, за да действа. Така че нещата са ясни. Очакваме действие. Няма да са много скоро, но няма и да се наложи много да се чака, предполагам, защото той в момента е в момент на трансформация, така че, както се казва, може би до месеци очаквайте послание, очаквайте поява и завръщане на вашия любим човек. Той просто ще трябва да се престраши. Картите показах, че може да има някакъв подтик и ако това се случи от външна страна, той получи подтик, някакъв лек ритник, подбутване, да, нещата ще се случат още по-бързо. Искам да ви благодаря много за това, че бяхме заедно. Бог да е с вас, Вселената да е с вас, бъдете благословени, нека светлината ви води и до скоро, до следващия път.